Здравейте хора, днеска ще снимам на Roblox и ще играя някои от тези игри, които ми са с коли. Ще започна с тази, защото имам най-много коли в нея, нали? Само малко трябва да ме заредим. Готово. Имам ето тези коли. Имам това ламбо. Малко хълнат съм, но се извинявам. Но също имам ето тази Уруса и ето тези спортните, състезателните и това Порше. Най-бързата ми кола, нали, е ламбото. Малко бъгна. Ламбото ми вдига към 400. Да, 420. Като му дам буст, 462,3. Има апдейт някакъв. Когато кара силно, се отдалечава камерата. Втората ми бърза кола би трябвало да е Поршето. И чайче да взем тя. Да, това е втората най-бърза кола. Между другото много бързо тръгва. Ето вижте. Много бързо тръгва. По-бързо набира от ламбото, ама иначе ламбото е по-бързо. Като с буст вдига повече, но без буст вдига 382. Майко ще липна от антенната. И с буст вдига... Не, сега ще ви кажа. С буст дига 430. 429, 430. Толкова сдига. И ще се върна и сега. Върнах се хора и продължаваме. Отидох да пия вода, защото хълцах. После тази кола, майче ми. Тази ми е третата най-бърза кола, май. С буст дига 360 нещо, а пък без буст дига 320. Сега ще ви кажа колко дига Уруса.
Руса вдига 312, с Бул вдига 357,6. Почти колкото състезателната ми кола. Ето тази. Почти колкото нея вдига. Даже хора може да отида на състезание, ако някой поиска. Винаги няма хора така. Обаче Порше ще е по-добре, защото той много бързо тръгва. Хора, никой не иска. Ще се състезавам, нали, сам, нали, соло. А не, преди можехме соло, нали, сам да се състезаваме и да видим за колко време, нали, се състезаваме, а пък сега се състезаваме с ботки. А преди не беше така. И аз печелих. То се едно назади. И така. С тази количка малката, дето там отдолу ви изписвам, тя нали, между другото съм минал по-бързо с нея. С Поршето за 6,368 секунди, а с тази малката за 6,263 секунди. Даже мога да ви покажа. Изчакайте малко само. Да вземем тези пари от тук. Тази количка, която сега ще взема, тя, нали, буквално струва много малко пари, вдига само 217 и като апгрейдните много бързо, нали, става много бързо набира. В началото много бързо набира. В момента, вижте ми е така, нали, бежва такава, а когато изляза до тук, и се спална, тя ми е ето такава, защото аз така съм се я направил. Чакайте, че бъбна. И нали е такава. Сега пак ще ви покажа. В началото нулите. Нито в момента се състезавам с Порше. Нищо, че е бот. Пак състезавам с по-силна кола от моята. И пак ще го издухам. Гледайте сега. Ето. Издухвам го. Обаче аз кола беше, нали, Поршето беше много бързо и затова в началото не дръпнах толкова много.
Иначе в началото сега това Ауди не мога да го изпреваря в началото много бързо. По-бързо от Поршето като цяло. И сега ще видите. Ето вижте. What? Не. Добре, това е много странно. Когато се състезавам с мои приятели, е така. Може и без това те са болки, затова по-бързо набират. Но иначе като се състезавам с приятели, нали? Моята, нали, е по-бърза. Тази ключка е по-бърза. И така. Сега ще отидем в другата ми игра. Добре. Другата ми игра е ето тази. Препоръчвам ви, много е реално. Много е хубава играта. Ако, нали, имате хубав компютър, нали, хубав PlayStation, от каквото играете там, ако ви е хубаво, нали, качеството на от където играете, ще ви върви много хубаво. Моят компютър като цяло е малко развален и трябва да го оправим. Да го оправя и ще върви по-хубаво. Имам тази жълта количка за... Тя ми е за... Ето я, да ви покажа. Тя, нали, ми е като цяло с едни приятели съм играл с нея. Обаче с нея играем на криеница. Другата количка пък съм се взел заради, нали, приятелите ми, защото като цяло аз имам бързи коли да карам с тях. След това имам това BMW, с което дрифтя с него. И е много добро за дрифтене като цяло. Особено на тази бензостанция е много добре да дрифти с него. Даже не ви трябва ръчна. Вижте колко хубаво се заема за водите, като дрифтите. Другата ми е спортна, също е черна. Ето я. Тя ми е от най-бързите, нали? Вдигаме към 301 и 2. Обаче трябва да направя магистрала, за да ги вдигне. И бая добричка. Много върви. И така. Тук в тази игра също като карате, нали? Тук събирате пари, както миналата игра, нали? Обаче тук има по-малко пари, защото по-трудно се събират, нали? Не е по-трудно, ама зависи дали карате. Ако карате, се събира по-бързо, нали? Ако имате по-бързи коли. И за да събирате пари, трябва ето в ето това синьото Rewards, като отидете на него, то там ви дава ето тези неща. И това, например, 1500 ви ги дава в началото, като влезете в играта. Тези 3500 след 5 минути ще ви ги даде. След това 6500 след 10 минути, 9000 след 15 и така. Пък другото, ето това тук, сивото,
като го натиснете, това са дни. Например, днеска взимам този ден, утре взимам този ден за 4500, после трети ден за 7500 и така. Събирате пари оттам. Аз оттам събрах толкова много пари. Има някакви коли, които ме преследват. Също така, тук дето пише скоростите, дето пише тук едно, ето тук, има едно спорт. С него може този спорт, дето ви пише отдолу, можете да го сменяте, нали? Обаче забравих как. Това ми е за отвътре. С на вас ще ви... Ако на мен от компютъра ми е с и тук има спорт, комфорт, семи ауто, минимално такова и спорт, нали? Комфорт, майче, не е за волан или за нещо друго, семи ауто е. Ето бе, не знам какво става. Нещо се случва с това. Бъгнало е. Преди можеш... Не ми дава да се движа камерата. Я да се респавна за видео. Вече ми дава. Нещо бъгна, хора. Вижте, има някаква маймуна тук. Ето сега, например, на мен ето това Rewards ми пише така удивително. И влизам и ето 5 минути са минали и си го вземам. И вече 3500 съм ги взел. И в момента имам 77 080 парички. И така. Следващата игра. Ето тази е Emunger CMD. Emunger CMD. Тук аз винаги си избирам, нали, това за компютъра. Ето това. Винаги го избирам. Натискате play. И като цяло, вие тук, като влезете в играта, първо трябва да си изберете кола. Тази игра, между другото, е много тежка. За да, нали, да си скарате колата. Тя пак колата къде? Колата като цяло тук не ви трябва да изкарвате. Тя като влезете, нали, в играта, тя сама се изкарва. Ето е моята кола. Винаги ви изписва, че, например, сте далеч от колата ви, когато се спавните някъде. И винаги ви пише ето това тук. И означава вашата кола. Качвате се. Колата ви, да знаете, че като се качите, трябва, нали, да натиснете копчето за газ и колата ви се включва. И, нали, от това, дето давате газ, карате, нали. Обаче, тук, хора, трябва да спазвате знаците.
нали, това е правила. Аз тук, например, само да карам с колкото си искам, дори, например, да трябваме да караме с 50. Пък аз карам с 120, че и повече. Между другото, за това BMW събирах много. Защото тук много трудно се събират голите. На парите, между другото, когато, нали, карате, вие пари не събирате. Вие, като карате, ви излизат едни работи. Те са... Има един надпис, отдясно ви изписва, както на мен допреди малко ми изписа. Един лилав надпис и там ви пише 90 евро или там парите, нали, колкото са. Тук, например, сега има камери, трябва да карам с повече от 50, не трябва да карам. Тук е пожарната, има работи, трябва да спазвате знаците, нали, ако има стоп, трябва да спрете. Ако минете, нали, на червено, ще ви пишат глоба 1000 лева. И ако нарушите, нали, някой закон, например, повече от 50, има някаква камера и повишите скоростта, има някоя камера и възснеме самата игра ви пуска някаква не задача, ами има едни звездички като GTA, има едни звездички отгоре ви изписват и ако имате една звезда, значи сте направили нещо незаконно. И така. Сега ако аз карам ето повече от 50, сега тук майче имаше камера, може да ме заснеми. И вижте сега, например, минавам на червено. И ми взима пари. Полицията, сега ако искам мога да я блъсне, тя пак няма да стигне. Ето сега мога да изпреваря. И тя пак няма да стигне. Ето тя почва да ме гони. Обаче сега никой път не мога да стигне, защото е много бавно. Сега тук ще измамя. Гледайте сега. Идва ли бе? Не идва. Обърна. Отида на някъде. Много е тъпа. И така. Полицай е много тъп. Направо ще му струша зъбите. Ето са 80 парички глоба. 35 км в час съм карал, защото там не пише с колко трябва да караме, а аз карам винаги с 30. Вижте, отгоре ми списват едни звездички. Ето тук вижте. Ето тук ми списват едни звездички. Тези звездички, нали, означават, че съм нарушил нещо. И така. Тук понякога, като минава, нали, такова, трябва да изчакаме, нали, кораб. Вижте сега, като тази кола, тя е изправя тук, никой не е взел. И така. Сега тази кола трябва да я минем. И като цяло, вижте, сега ще ви покажа едно нещо. Вижте, това ви е километраж, нали? Тук пише фуел. Това ви е гъста. И тази газ, нали? Когато, например, е до половината, не е много добре. Ако ви е някъде е до тук, е много зле, трябва да отидете на някоя бензостанция, за да заредите. А това, ето това, е, нали, чупенето на колата ви. Ако е по средата, ето тук, например, не е много добре, а пък когато ви е на тук, както, нали, гъста,
много зле и трябва да отидете да си оправите колата. И вижте сега ще ви покажа къде да отидете. На мапа, ето, това вече е целият мап. Аз в момента съм тук. И нали, ето тази бензостанция. И е това за оправянето. Ето сега ще отидам. Ето вижте. Защото аз нали знам наизуст вече целият мап. Защото аз играх преди много я играх. Ето това е бензостанцията. Идвате нали тук. Трябва си до бензостанцията. Така натискате рефуел. Натискате го и се зарежда догоре. Качвате се в колата. И аз допреди малко имах някъде до тук и вече ми е догоре. Вижте, сега ще отидем да си оправим колата, защото малко е щупена, нали? Ето тук. Идвате на този човек. Задържате на него и тук натискате на Pay. Качвате се в колата. И ето вижте, беше ми някъде до тук и вече ми е догоре. И това са игрите с колите ми. Имам и още, но някой друг път ще ви ги покажа. И така, за днеска това ви показах. И свършваме. И до следващия път. Чао!